И какво става, хора? Днес сме с Go Gaming и продължаваме с втория епизод на пътят от арена 1 до арена 3. Направо пуснахме битката, сега да я изиграем, пък после ще ви обяснявам за останалите. Както виждате, арена 3 съм и съм почти четвърта крайна победа, ако не се лъжа. Да. Точно една победа ми трябва, за да се кача до четвърта арена. Имам две нови епик карти, балон и това беше малко безмислено. Добре. Супер. Може да се напусна. Така и така. Yes. И ето, това е крайен чест на четвърта арена. И достигнах на четвърта арена. Така ще ето. Ето минус. Добре. Тази оферта най-лоша. За 2 лева меч гол чест, 80 диаманта и 1000 голд. Добре. Това ни е дека. Ето, забравих да ви кажа, ето, падна ни се балон от... не мога да се сетя. От Magical Chest и Giant Skeleton от Crown Chest. Новите карти са на тези. Трето ниво съм вече. И общо това е. Както виждате, ето, четвърта арена съм. Добре. Добре. Да отворим крайна частта, да не видим нещо. Сега да се извие, 3 Джеймс. 7 Барбариани. Добре. И ще има епик. Добре. Скелетен армии. Пак има. Да. 20 карти, още 3 джема. Супер. Четвърта епик карта, която ще заменим с стрелите. Добре, това е супер. Общо взето, това е. За да не бъде толкова кратък клипа, ще ви пусна някои битки последните ми.
беше бърза. Тук загубихме с 2 на 3. Тук с 1 на 3. Също утре ще има клип от нали, профилът ми, дето сега на 7 арена, беше на 8, малко спадна. Ще направя една-две битки. Ще отворим Magical Chest и там колко Free Chest-ове, Crown Chest. Може и да е без Crown, ще видим. То добре. Ето да пусна един реплей. Този, 3 на 2. Той ще търсим нова легендарна, както знаете имам 4 легендарни. И така. Видяхте сега, че вече нали съм 4-та арена, което е страхотно. Много е хепи. Най-скоро време ще се кача на още по-висока. Ще, нали, ако има в шопа някоя легендарна карта, Legendary Chest, на 100% ще го купа, само като ми се падне да си закупим джемовете и ще го купим и ще го отворя пред вас, но ще видим кога ще ни се падне. Добре, да го увеличим малко. Оп. Ето така. Той не взима също. Знам, че този епизод няма да е много интересен, но аз го направих специално за Crown Chest на 4-та арена и за погибът на 4-та арена, който вече достигнах, което е страхотно. Наистина много съм радостен от тази новина. Следващия клип вече може би ще бъде на 5-та арена. Ще видим как ще се развие. И както виждате съм бил на косъм, обаче съм го победил. Към края не бях точно на косъм. И да. Ако ви е харесал клипът ми, знаете къде е лайк бутона. Също знаете къде да се абонирате. Аз бях GoGaming и довиждане. Ще се видим, когато се видим.